Разговаряме се за популярните фигури в Бургас, Пламен Петров, легендата. Господин Петров, какви са задачите пред вашия клуб, какви са успехите и така какви бойни стилове се практикуват основно? Ами, нескромно може да прозвучи, обаче GF Team Бургас в най-голямата и единствено световно призната федерация BGF е завоювала най-много златни медали от, може би, от всички клубове на куб в България. Това се дължи благодарение на това, че откакто се занимаваме в Бургас този спорт, т.е. от около година и половина, при нас винаги треньорите са черни колани. Имам предвид, че в България съвсем наскоро някои момчета стигнаха до тази степен. При нас, както виждате, Тяго Кастро от Бразилия, даже той между другото тренира в така да го наречем хед офиса, централния офис с най-известните състезатели Патрик Галдо и Виера. И Кала, който е от същия клуб. Когато те не са тук, имаме друг треньор, Ерик Макмилан, трети дан. С какво помагат те на общия процес? Ами, бразилско жилжицо. Името подсказва откъде идва. Това са хора от родината, т.е. всеки в интернет може да види някакви техники, но вярвайте ми, в началото аз мислех, че това, което виждам, как беше, което се вижда, се еде, не е така. Детайлите. Детайлите и методиката на тренировка, които са, нали, иновативни за нас. Колко момчета тренират в клуба? Интересен въпрос. Мисля, че ми към 35 човека някъде. Растем постоянно. Има интерес? Определено има. Не се рекламирам, от уста на уста се предава. В такъв случай, какви са амбициите за напред? Ами, личната ми амбиция е европейското с кимона, което следва в Лисабон. Това е... В Европа има три големи турнира от 4 звезди. Това са европейското без кимона, където вече станах шампион. Мастър турнира в Барселона, където също станах шампион. И единственото европейско или единственият турнир 4 звезди, от който нямам медал, е европейското. За съжаление, на световното не мога да участвам, нямам виза за Америка. Път да ми е урки. На клубно ниво, какви са амбициите като цяло общо? Ами, така, други момчета от нашия клуб също ще участват в Лисабон. Те двамата, тото да кажем, те ги борим от нашия клуб, ще участват с още едно момче, Тошко Лилав Колан, на турнира в Берлин, който е на 30 ноември. По-голяма част ще участват на турнира в София, който е без кимона. Естествено, най-голямата цел изобщо на клуба е участието ни в Лисабон. Благодаря.